Така, в това видео ще обучаваме кученцето с помощта на ето това устройство. Казва се кликер и издава звуци, с които сигнализираме на кучето, че е направило нещо правилно. Ето нашето кученце, Лайка. Лайка, покажи се тук. Тук, Лайка. Показваме как кучето, то в момента е игрило. Не! Забраняваме му да хапе краката и му даваме да подуши лакомството. В момента това е кренверш. То ляга, не му даваме нищо, защото не сме дали никаква команда. Не! Ляга, иска да играе. Ела тук. Лайка. Стани. Веднага, след като е станало. Лайка. Седни. И след като седне, изчакваме 2-3 секунди, даваме му лакомството. След това команда легни. Лайка. Даваме да помедише. И плъзгаме ръката долу. Легни. Кучето ляга. Сега от легнало трябва да го дигнем. Седни. Браво, Лайка. И не. Седни. Поощряваме го за проявеното търпение. Не, Лайка, не така. То му се играе. Това е куче на 3 месеца. Ти си много. Лайка, стани. Не. Лайка, намери си играчка. Не така. Лайка, седни. И кучето става седнало до момента, в който му даваме лакомството, след натискането на кликера. Лайка, легни. И даваме. Това е всичко от нас. До нови срещи, приятели. Лайка, ела кажи чао. Чао.